Детокс Спрей. 2, 1, ето ни отново, ние сме тук, това е Размер подкаст епизод, кой? 46. 46, аз съм Лио Мити, това е Юджин Бас. И трябва да благодарим на Детокс Спрей. Благодарим на Детокс Спрей. Благодарим на Детокс Спрей много. За вечните услуги една година, между другото, има Една година за Детокс Спрей, бра! Една година на пазара. Детокс Спрей, Детокс Спрей, Детокс Спрей. Линк в описанието, всичко. Благодаря. Да, вече Марсо ни е колега. Марсо рекламира Детокс Спрей, бра. Ние сме win the big game. Да, днес имаме гости и те са в сферата на хип-хоп, дрил и много други неща. Имаме AB и BB, Сашо Манекена, Боби Боксьора, близнаците, дами и господа, Евгений, пляскаме, брат. Мерси за поканата, мерси много. Какво става, момчета, как сте днес? Много добре. Брато, бачкане как си трябва, тренировки, всичко по план върви. Тук идваме ви видим и вас. Да направим едно готино интервю, разкажем малко повече за нас, някакви неща, които хората не са чували, така че като цяло всичко е наред. Давайте, добре, да действаме. Подхващаме го първи въпрос. Имаме една голяма разделителна линия във вашата кариера. Имаме близнаците с МБТ, с Студио 22 и близнаците след това. Ако ни обясните, може би, как е станала тази метаморфоза, с кой си... Не съм го виждал така, ама това е интересно, че си го забелязвал. Има го малко. Има го малко, но... Ти ли ще отговаряш? Дай. Да, добре, дай. Така, като цяло, правихме музика с МБТ, БМ, шатаут за тях. Специални благодарности, наистина много голяма част от развитието в началото е буснато от тях. Тогава качвахме музиката в техния канал, ходихме с тях по участия, но както всички знаете, те малко така спряха да правят толкова музика. Ние решихме да пробваме с наш канал, за да се изявиме като личностни артисти, да няма, защото имаше коментари, нали, те са еди кои си заради МБТ, те са еди кои си заради БМ, примерно, някакви такива неща. Искаме да покажем на хората, че дори ние като артисти, когато правим абсолютно всичко сами, пак се получават нещата. Разбира се, малко се отклонихме от трапа. Искахме да имаме наше си звучене конкретно. И затова хванахме дрила, защото слушахме много дрил. И почнахме да правим дрил. Малко, дори да го кажем, оставихме трапа на страна, защото го усещахме като нещо наше, но мисля, че показахме една друга наша гледна точка, наша друга визия. Истинските хора го оцениха, други не го разбраха. Това е, нали, вече пожелание на аудиторията. Трябва да ти вика, че сме филмари. Благодарим за което. Да, както и да е. Да, смисъл живи и здрави да са. Малко да не е толкова сериозно. Мисля, че ваша линия за тебе съм филмар, за жена ти съм голям в крайна сметка. Да, в крайна сметка е така, брато. Смисъл... То за всеки различен тип човек. Пари се изкарват, жените ги има... Кой каквото иска да го говори, за нас е без значение. Много хора не звучите по тази музика, тия по нормите тия. Примерно Чичо ти в офис, някакъв такъв. Ма Чичо ти в офис да слуша рап, бачо. В офиса, да. Той мисъл, той се кефи на абсурд, брато. Всеки има право на мнение, това сме го казвали. Всеки има право на мнение, щом не ни се кефят, да слушат каквото им е кеф. Сега аз не мога да разбера, що трябва направи ти нещо, запиши някой трак, бъди по-стойностен, например, някаква по-качествена музика и го говори това нещо, ама да седиш просто за компютър и пишеш някакви коментари. Нинджи, брат. Най-странното, което са ми казвали, то рап ми звучи, само ми се карат. То това е рапа, брат, ти няма да... Цяло да, смисъл, още от... Добре, DMX не му ли се кара тогава, като едно време DMX вика даже такова. Като цяло това е рап музиката, поне за мене. Факта има ги разпяванките и всякакви такива неща в някои изпълнители, но като цяло основата на рапа е точно това, тежкото звучене. Дали е в хип-хопа преди, нали, олдскула, дали ще е в трап музиката, дали ще е в дрила, като цяло това е основата на рап музиката, така че не мисля, че е проблем това цялото нещо. Това, че... Да, абсолютно така е, но да, има го малко, но е като период, чисто това... Тия нежните работи, повечето се изнежиха. По-малките, да, подрастващото поколение. Те, брат, гледат някакви свлечените дънки. Знаете ли го това Блейд? Го слушат много. Блейди, не Блейд. Блейди. Брат, нямам представа.
Да, бе, той много такава. Не, има много готини, ние много се кефиме, примерно френската музика, ние слушаме много френска музика и много се кефиме на някакви по-разпяти, по-такива мелодични неща. Обаче, брати, в тях има нотката, в тях също се пее за някакви гангстърски неща по по-мелодичен начин. Докато има някакви, къде са тежко гейшит неща, според мен, където се слушат в момента, не се оценява, нали, това вече да се замислиш над артиста, какво иска да ти каже сложната лирика. Те искат нещо просто поднесено. Хората, те дори не е да депресиращо, дори простотиите, брат. Те искат да е нещо лесно, което се запомня, лесно смилаемо. Да. Не искат да си направят мозъка да влезеш във филма. Ние като слушаме музика и реално това за дрила, което е, ние слушаме артистите, почвам да проучвам кой има биф, защо има то биф, кой какво е направил, лириката откъде какво що идва. Ние се замисляме на тия работи и мен затова ме кефи. И хората, които ни слушат дрила реално, те са се замислили, проучили са някоя история, що е така, защото ние имаме някакви истории. За всички песни реално гледаме да са си наши истории. И хората, които са истински го оценят това нещо, гледат да се вслушат, да помислят малко, да разгледат нещата, докато другите, повечето, искат нещо повърхностно, което просто да стои да ги забавлява. Разбираш, хората целят вече да ги забавляват, не целят да си направят музика. Танцовални песни, то не е лошо да се правят такива неща, но просто трябва да се оценява всяка вид творчество, защото се оценяват само едни неща. Това, което е стойностното, има доста underrated рапъри в България, които правят много по-тегави и готини песни за мен, отколкото някои, които са успели в момента, разбираш. Това има назовани имена. Остават по-всянка, да. Това е така. Да, всеки, който гледа да си прави нещо различно. Мързи да мислят, брато. Който гледа да си прави нещо различно. Хората. И това за филми, и за метал, в цял свят, нали, за абсолютно всяко нещо, във всяка една ниша, брато, хората са мързеливи и обичат лесно смиланото, брато. Затова напоследък няма толкова качествени продукти. Чисто в световен мащаб и музиката, брат, замисли се, има ли някой рап изпълнител, който да е направил такава песен, дето, например, ти след 10 години ще я слушаш и ще я запомнена, брато, и ще разказваш на децата ти как си я слушал и какъв хайп е имал в цял свят покрай тази песен, брат, защото в момента знаеш колко песни има, дали ще е на 50 Cent, дали ще е на Тупак, брато, дали ще е на Eminem. В смисъл, те са били, брато, направо цяла вълна, в която до ден днешен, не случайно, брат, на Супер Бол и на тия, нали, в щатите, брато, карат на такива, нали, мероприятия, канят такъв тип артисти, защото все още са актуални, въпреки това, че са, например, творили и са правили качествената си музика преди 20 години, например, преди 30 години. За Кендрик и преди 10 реално. Да, и той е така. Факт, но пак е минало време, брат. Пак е време това. Абсолютно, да. Кендрик пя почти изцяло нови песни, между другото. Кендрик си... Всичките са му нови, но в смисъл факта, които сме израснали с рапа, го помним. Аз като съм бил... Имаше едно затише при него, което не беше пускал и той толкова музика, да се вика малко... Да, нещо е такова, да. Така че това е смисъл, реално артистите се променят, ние затова, нали, имаме го малко като, както ти казваш, все едно са различни, не са епохи, ами кажи го части от живота, жанрове, да, смяна. Разбира се, ще има много трап музика също така. Да, сега сме заготвили бая трап, заготвили сме бая трапове. Това се кефат, това искат. Щом това го искат. Беше дрил, сега явно пак на трап, не знам как. Ами ние просто искахме да поканаме, както ти казах, искахме да поканаме, нали, най-много се кефихме на дрил и това искахме някоя си наша ниша, която ние искаме да, нали, лека по лека да развиеме, да си имаме собствено звучение, защото малко или много ти, когато правиш музика с други артисти, вие си обменяте вайб и вайба ви помежду е идентичен и музиката ви става идентична. Нали, не е нужно да звучението да е баш еднакво и всичко, защото има много лонабита, които, например, се правят доста на МБТ. Да, това е факт, нали? Така разбираш, че МБТ са успяли. Винаги, когато имаш успешен артист, трябва да имаш някой, който да го имитира, иначе как ще разбереш, че е успешен. Каквото и да си говорим, брато, за мен това са, нали, този тип хора, както ви казах, които дори след време ще обясняваш на децата, ти знаеш какво случи по партитата. Спряха да правят музика и все още бяха най-актуалните нали, в индустрията. Някакви е такива неща. Смисъл, това е нещо, за последните години, което се вижда е... Да, те направят може би и това без един клип, няма един клип. Има един клип, обаче той е качен ликнат такъв, да. Ликнат клип има. Аз не съм гледал. Че преди, нали, кога си ги слушахме в училище? О, да, на гласови, нали? Ние това си го мислим.
Да, на слухове трака. На слухове, да. Е така на Фейсбук, на Forward. Такова го правиш там. Не, ако се замислиш, тия ликове играят доста добра... Мистерия. Ами не, той е като маркетинг, разбираш, то създава хайп. Абсолютно. Некой пусне лика, след 5 дни вече се знае, че има лик, изтрият го, обаче те са чули песента, искам да го слушам вече качествено такова. Държи ги хайп от лика, като го чуеш обработено, да не е демо. Да. Вече пуснато и го няма да се сваля в канала, ти го имаш вече, те вече са те заготвили какво се случва. И като го пуснати, голяма роля играха тия ликове. А вече между другото, вече ги няма тия работи. Между другото, хората въобще не се интересуват от тия неща. Преди, брат, от сторите, например, едно мое стори, дето съм си качил част от песен, едно негово стори, едно на някой друг. И брат ги връзваха аудиото от сторитата и правиха песен. Чуваш едно изречение по един начин, после го чуваш даже май още го има в YouTube това. И някой пише в коментарите и тригова, качваме на ликве. Занимали сме се да ги триеме много. Занимали сме се, наши момчета сме им казвали, те влизайте колко го маха, ама... Имало ефект. Наистина имало ефект. Има голямо. Мене беше във Фейсбук, по гласови, така. Пускаш, слушаш паша. Да, имаше ги. Факт. Безспорен факт, брато. Така че, да. Имаше много такива работи. Кой ви вкарва в това студио 22? Смисъл, кой ви каза, елате момчета да израпирате нещо? Да. Разказвам си я вече, извинявай, просто трябва да си го направи за наши. Да ви разкажа и аз навсякъде го разказвам и нали, тежък шадаут за МБТ и за БМ-то, защото наистина те са хората, които ни вкараха в студио. Писал съм си и преди текстове, още от малки сме рапирали тътата, но един ден просто си пише с БМ-то и той ме вика, братчето ми вика, ти нали ми беше казал, че имаш някакъв текст написан и някакъв бит си харесал. Аз съм тук сега в студиото, що не дойдеш? И мен ми беше реално на... То още бяхме малки, нямахме коли, нямахме такива неща. И той вика, брат, ела тук. Нали, в студиото съм, разходихме се до студиото. Те точно бяха записали, МБТ бяха записали една песен, нали, само Боби Марков беше там. И БМ-то. Бяха записали някаква песен. Вика, брат, че дай тук да чуем какво си написал. Пускам им бит от телефона, рапирам го, нали, имам леко такова. Аз съм притеснен, брат. Аз съм пред тях, нали, те точно тогава почнаха и да гърмат. Аз не съм писал нищо тогава. Да. Той нямаше нищо написано, да. Аз имах някакъв текст там написан, няколко бара. Той вика, я направо влез да го прош. Тогава имаше и кабина, наистина, 22 беше, в смисъл самия вайб на самото студио беше. Студио, да. Балкантон. Качество на музика, техника, всичко беше топа на топа. Няма да рушат, гледах дано да не рушат. Ако гледат някакви такива по-нависоко ниво институции. Това е част собственост, това място, обаче понеже... Всеки иска изкарва парите, иска го направят блок, знаеш какъв блок ще го сринем. В лагер имаме протест там, защото няма места за паркиране. И като дигнат още 4 кооперации. Не, толкова музика излезе от Балкантон, то е грехота, буквално да се... Абсолютно. И не е само рап, брат, не е само рап. Долу имаше едни метали, тръж да записваш долу. И това са преди купони, долу в Мазят. Да. Брат, направо, толкова музика е излезнала оттам. Но да, влезнах в кабината и нали, не си спомням тогава, Боби Марков не го беше чул, докато го рапирам там пред тях или нещо. Боби Марков БМ ли трябва да бъде? Не. Това е Борис. Той е Борис от МБТ, да. BM си е друг. Да. Но влезнах, той вика, пускам ти бита, дай напри го няколко пъти на микрофона ти, на гласа, нали, нива, такива неща. Хем да се подпуснеш малко, само го правя един път и чувам отстрани, ле, ти оци, дай. Нали, те се изкефиха и на мене тогава ми дойде реално и мотивацията и всичко. Нямах никаква представа, че ще се занимавам с такова нещо, ще правим музика, нали, кефах се на рапа, кефах се да си рапираме. Обаче не съм имал представа, че ще стигнем, нали, до този етап, нали, да правим дори участия, да се занимаваме сериозно или всичко това, което се случва реално в момента. И си викам, дай ще го запиша цялото. Тогава Любо 22 наистина шадаут и за него, защото пиче е тежък гений в аранжирането, в микса, брат, то е тежко. Още тогава на момента каза, това го чувам като припев, какво ще пееста, какво ще пееста, давам ги, какво ще пееста. Наряза го, буквално за 5 минути нареди нещата и вика, това ти е припева. Тук вика вече влиза върса. Имах да допиша примерно 4 бара. Той не е имал никакъв текст, разбираш? Абсолютно никакъв, да. Нали, прати ми някакво демо, вика, това сега си го слушайте. Буквално на следващия ден мисля, че се върнахме и той имаше готов текст вече за 15-20 минути. Некой ни един приятел... Без да съм писал никога. Приятел, факт е, не е най-доброто и това, но
самата емоция, която ти дава това нещо. Която изпитахме, да се скефи някой на рапа, ние като се кефиме на рапа им и те да си, нали, да го вземат един вид на сериозно, да си кажат, ево, нали, момчета, има нещо в тях, я прой да го запишеш тук да съвети това, онова. Наистина беше много готино това на всеки, който си рапира и иска да прави песни, дори и само за себе си, защото ние тогава искахме да си правим една-две песни, така да слушахме тогава Марсо, МБТ, точно тогава почнаха да гърмат и си викаме, искаме ние да имаме нещо такова, разбираш, и поне да си го слушам в колата, се кефим, да се филмираме и да се вика в квартала. То нали банално звучи, ама верно от малки това ние мечта и сме си го казали, просто искаме да си имаме песен. Да си имаме наша песен. От малки слушаме и само рап. рап. Някой го оцени това нещо, който вече е в нещата и тебе почва да ти става още по-отвътре, като знаеш как те пали огън, разбираш и да, огън направо в душата. Да. За 15-20 минути си написа той върса и направо звъниме, нали, така и така. Още нямахме контакт дори с Любо, му викаме, бием така, брат, моля те се, звъни, Сашо вече е готов, той даже, нали, се очуди малко, вика как така за един ден е готов, викам, давай брат, готови сме, надъхали се. Ето ти ми фърли няколко реда, ама нормално. Това е факт, ама ние са близнаци, не си помагаме, той ми фърля по някой път, някой като не мога да... Да, като не мога да си довърши. Факт е, фащаме заедно, например, един е готов, другия има допише 2-3 реда и фащаме заедно да ги довършим, да, да мога да е готово. Което напълно нормално, смисъл, това сме го правили и с момчетата, сядаме, имаш някаква идея, чуваш го как мога да стане, даваш идея, той нали, той го преработва. Да, фърляш му думите, нещо, някой израз, той си го преправя, но се споделят истината идеи. Е, че сам, както всяко едно нещо, сам не мога да... Можеш да го направиш. Реално мога да направиш, но ще е много по-трудно и няма да направиш толкова качествен продукт, защото като мислят няколко човека на едно нещо, винаги става много по... Трябва да има колектив, винаги трябва да има колектив. Това е много важно. Стана и оттам първа, втора песен, втората песен с Харпа, шадаут и Харпа, нашия брат, но... Тя вече има и клип. Вече имаше, но рестрикнаха го, брато, защото голи жени, ние много прекалихме, въобще още, аз го гледах днес. Да, бе, ма трябва имаш профил, трябва имаш 18 години, да потвърдиш, че искаш да гледаш такива вулгарни работи, защото, брат, с извинение, моя върс е така, съм на един диван и момичето е без сутен, по прашки, с гъза към камерата и аз, нали, я пляскам по гъза, това нещо, мачкам и гъза и то с извинение се виждат интимните части, нали, не много, но се забелязва, явно някой е писнал. Има 3 момичета в клипа, които са полуголи, по бело само. Някакви бутилки, алкохоли, някакви коли. Финалният кадър ми е любимия, разбира се, лежиме на едно огромно легло, 3-мата с Харпа и 3 момичета до нас по бело и върху нас валят пари, брато, и бело. Сеща се някакви неща, които малко или много, както казват сега хората, твърде просташки се, не може. И някой го рестрикна. Преди 100 години имаше на 14. Не, тя и на нея свалиха, доколкото си спомням песента. Да, песен, тя мисля, че до ден днешен не мога да намериш някакъв лик, ама я сваляха много пъти. Но и оттам станаха нещата, да, 2-3 песни направихме, надъхахме се, нали, в бързината. Да. Нали, да се върнем на темата, това, дето ви казах с хората. Когато МБТ спряха да правят толкова музика, ние затова потърсихме нещо наше си, защото имаше един определен вайб в цялото това нещо. Наистина, и когато ти спреш да правиш музика толкова с тези хора, вайба не ти е абсолютно същия. Ние намерихме просто тогава нашето си, което да сме двамата с него. Намерихме едни други момчета, с които, нали, те имаха такъв... Да, с тях имаше такъв вайб за дрил. И затова така се получиха нещата, но като цяло ще има много музика, различна, ще чуете като цяло сериозни неща идват, наистина сериозни неща. Да, и вече сме и пораснали на години, на мислене, на опит, не сме малките преживявания и вече всичко според мен е левел въпнато и особено като те искат трап и се кефат на трапа. Наистина за сега 3-4 трапа имаме записани, които не са пуснати все още. Но според мен нивото ни на трап, дори от дрила се е качило, защото развили сме се. Wordplay, това, защото в дрила са много бързи флоувете. Както ти казах, ние се замисляме много лирически над нещата. Препратки, това, онова, да звучи гангстерски, да звучи готино. И сега като го вкараш това нещо в трапа, става, нали, старото звучение, един вид на близнаците, но с апгрейднатата лирика и емоции и всичко, което сме преживяли. Вече става на едно много по-високо и готино ниво, нали, пускаме демата на наши приятели и те стоят и батят и нормални си, вика, това е, вика ти лут ли си, вика, това е, вика, давай, пусти го, нали, в момента няма много тежък трап,
качествен, който се пуска, тежък факт. И сцената по принцип за мен е замряла бая. И затова ще ги понатиснем. Тази година сме си казали, че сериозно ще отнесем, защото им миналата малко, нали, по-така неглиже. Но сега тази година сме решили да ги понатиснем от страна на трап. Ще си правим естествено и дрил, защото това ни кефи. Но ще понаблегнем сега първоначално на трапа малко да ни усетят да върнем хайпа един вид. Не, много музика следва, наистина много нова музика има, така че хората Big things coming. Да, абсолютно. Не и само музиката, те ще разберат. О, да. Наскоро имаше едно, да го наречем, модно събитие, брат. Със Регали, ви имахте поп-ап шоп там. Той трябваше да ни идва на подкаст, аз с вас се интересувах. За голямо съжаление нещо не станаха нещата, но вие също сте имали поп-ап шоп с вашия мърч или нещо там с 99wear, нещо? Нашия си мърч. Като цяло аз нямам много желание да коментирам такива неща, защото не беше нашия стил това събитие. Първо не е нашия стил, чисто организационно можеха подходят много по-адекватно. И по-сериозно към нас. Не, реално като видяхме за какво става въпрос и каква е аудиторията, нормално той да няма интерес да подходи толкова сериозно към нас. Да, аудиторията беше тотално различна от това, дето правиме ние. С извинение да ги обида гей шит, брат. В смисъл, някакви превъзнесени пичове с някакви перчеми. Да, брат, те са излезли с едно от някаква видеоигра, брат, повечето. Виж, някакви кожи, някакви такива неща. Нали? Това са си някакви техни виждания. Нямам никакъв проблем с това. Хората ще ме хранят. Не моден, мода ми... Брат, аз не... Нова мода... Абсолютно, в смисъл... Експериментална нова мода, имаш някакъв такова име за това. Модата в цял свят, брато, е станала много странна. Сега, брат, и тия не става, брат, не става. Модата е много щупена, има някои хора, които си мислят, че са много модерни и правят едно, има хора, които си мислят, че са много модерни и правят тотално различно нещо, така че аз не съм човека, който, нали, ще ги съди, всеки си има глава на раменете, всеки си прави неговото, ние гледаме единствено и само себе си да развиваме нас. Не сме били пред правилната аудитория там, нали, не е било правилното място за нашите дрехи, поне така аз би го нарекал. Ево на пичовете, реално е нещо ново, дано се получат нещата, но просто това, нали, не е... Интересно беше, че имаше такова като надаване, примерно показват тия дрехи, надаване. Дрехите, не искам да ги коментирам, които се надавах, защото реално ние си шиеме дрехи, имаме една наша дизайнерка и шивачка, която... Тидота Теле, и за нея специален шадаут, защото това човека за... Почти всички панталони, якенца, риски, дрехите си ги правим с нея, ги схващаме, измисляме ги заедно, тя ни ги шие, избираме си заедно платове, детайли и такива неща и бая стойностни неща сме направили, сме да твърда, и като видях просто уния пичове, какво са направили и на какви пари ги продаваха уния неща, нали, малко... Как да странно ти е станало. Да, защото са някакви неща, които супер лесно могат да се направят според мен. Трябва просто да си щупиш призмата, сега не знам на някакви картони или са ги прели тия работи на някакви сета, не знам. Аз съм виждал между другото. Имат си някаква тяхна визия. Просто при някои от дрехите, брато, ми направи впечатление, че си купува обикновена тениска от некъде, правиш и две разрезчета некъде, нацапаш с някаква боя и оп... Така не е Уест малко дрехите. Ма той може да си го позволи, бе, брат, може да си го позволи. Той може да си го позволи, той е име, брат. Те може да черпат такова вдъхновение. Напълно възможно, аз това казвам, че, нали, това си е тяхна работа, ние си гледаме нашите дрехи да се много развиват. се отделихме от тази тема, коментирам някакви неща, където това си е само в моята глава и в неговата, и ние, това си е нашето мнение, разбира се. Подрастващото поколение може да има друго мнение, така че не, са живи и здрави, защото са могли да изкарат пари. Изкарали са си парите, брат, в смисъл. Както с музиката, брато, има хора се кепват на даден стил, други се кепват на друг стил, не се харесват помежду си, не се такова, но... Това е нормално? Да, брат, напълно нормално е, както всяко едно нещо, като има нали, спрямо нашите дрехи, не мисля, че, нали, ние сме конкуренция за тях, не мисля, че и те са конкуренция за нас, но хората малко или много го пречупват по този начин в главата си, че са конкуренция един с друг. За нас не е така. Само да се живи дизайн, това най-гадно. Да, последно за дрехите. Реално, както ти го каза, както крадат, нали, звученето на МБТ, например, се пробва направят, като ти крадат дизайн, значи ти си направил нещо, което, брат, ти се харесва на хората и той иска да направи същото, защото не може да мисли по-добро, брат. Така че... Да приключим темата. Има, брато, ние не сме някакви дизайнери, брато, ама има много
неща от нашите дрехи, които са заимствани, така да го кажа, от други брандове, брато. И аз съм с това се нека да ги правят. Ако могат да ги продадат и ако изкарват пари от това, нека ги правят. Ние си продаваме нашите дрехи и те не ми бърка в джоба в този случай. Защото аз знам, че ще направя нещо качествено и хората ще го купат точно защото е качествено и изглежда по някакъв различен начин. Защото ние си ги мислиме двамата с него. В смисъл. И ние взимаме идеята, но я преработваме по наш си начин. Не, нали, както повечето взима, краде. Това ме кефи, продават се, например, тениски с черепи. В момента ще пускаме тениски с черепи. Просто ще си напишем отдолу нашето си име. Да, факт. Много отделихме според мен време на някакви други хора, марки. Единствено искам да кажа, нали, подкрепите, нали, артистите, които са кефите, купувайте мърчовете, защото това ни помага реално да се развиваме, да правим по-готини неща, да правим повече песни. Ние влагаме, ходиме лично двамата в цеха с платовете и обикаляме даже не един, ами по някакъв път се случва да обиколиме. Има 5-6 склада големи в София и всичките ги обикаляме да търсиме точния плат, който ще ни изкефи. Оттам почваме да търсиме дали ще е гумиран детайл, дали ще е сито печат, дали ще е някаква бродерия, каквото и да е. Ние си търсиме и го мислиме сами, рисуваме го, имаме си, нали, едно момче, Shoutout Sky High, защото и той с неговите дрехи бяхме заедно, имахме, нали, общ там... Да, на този евент, който казах. На този евент, който бяхме, общо ни беше с едно, как да го кажа, щанда, така да го нарека, нали, Flex Europe, неговата марка, която е, неговия бранд. И фащаме с него и мислиме дизайни, но имаме абсолютно пръст в целият процес, в кройки, платове, детайли, дизайни, абсолютно всичко. Дори в опаковане, в смисъл, ние си опаковаме, двамата подписваме и абсолютно всичко. Ние си имаме наши пликове, наши кутиите, сами си ги сгъвахме, подписвахме. Абсолютно. Хората го ценят. В интерес и хората го ценят на това нещо, истинските фенове, които са, това се кефат. Пишат ни, да. Защото ти като видят, например, че ти надписваш някои кутии, че, например, ти им пишеш номерата, нали, ръчно да е готино да имаш, да си вложил, нали, част от себе си в това нещо. И той си времето за тях, да, и той ти пише, брат, види, че го правиш това нещо и, брат, нали, ще мога ли, например, ми сложиш един автограф, ако удобно, разбира се. Нас не е никакъв проблем. Не ни коства абсолютно нищо за 3 секунди да се подпишеш. Даже няма и 3 секунди, брат, сеща и те го оценяват това, защото има, нали, едно лично отношение към аудиторията и към фена или към твой клиент. И те го оценяват, брато. Надявам се все повече и повече хора да го оценят, защото има някои, които, нали, го подминават, но пак казвам, това са си лични виждания, всеки си има глава на раменете, всеки знае какво прави, брато. Да. Това въпрос сме го задавали на Борнпей, понеже той ни беше на гости преди вас, няколко епизода преди вас. Дрила в България. Има ли наченки на такава култура изобщо? Мисля, има ли някакъв, така, да го наречеме, grassroots култура на дрил в България? Или е полза, брат? Брат, като гледаш реално дрил траковете и дрил изпълнителите, колко се слушат и някакви модерни неща, колко повече се слушат. Мога да си направиш сам равносметката, ние затова сега ще им пуснем малко трап, защото, както ти казах, не ни разбират дрила. Дрила е по-сложна музика, според нас е по-сложна музика. Флоовете са много по-заиграни, мога да вкараш много повече флоове. Битовете дали ще са по-бързи, удрят повече хихетове, клапове, бас, всичко е много по-различно. Защото трапът ти е на подредени все едно от барове. Докато дрила мога го щупиш по всевъзможни различни начини. И сами горе-долу си извадихме, нали, как го кажа, все едно си направихме равносметката, че дрила ни се слуша много по-малко и се разбира много по-малко от трапа и според мен наистина нямат култура, дрил културата я няма. Не е развита тук в България. Да, не е развита, защото не мога да ти обясня защо. Просто защото е по-сложна според нашите виждания. Наистина има много голям факт, който е, че много хора, които не правят дрил и не могат да правят истински дрил, говорим тук, нали, за самото звучение, за подредбата на самия трак, Чикаго английските взимат брато дрил бит и правят трап на него, разбираш ли? И това малко или много изтърква стила, защото то трябва да си има, брат, малко би го нарекал някакъв такъв бутиков стил, брато. Затова и в цял свят вече не се слуша толкова дрил, защото наистина много изпълнители видяха, че гръмна дрила
Имаше един момент, във Франция, в който наистина дрила беше Америка. преди 3 години, например, беше според мен на по-високо ниво от трапа. Каквото и си говорим. Беше. Много беше гръмнал, брато. И хората видяха всичките тия, брато, не е само там, и в Франция, брато, и в Италия, брато, и в Щатите, навсякъде. Имаше един момент, за дрил, брат. Те са гениални. Имаше един момент, брато, в който наистина дрила беше надхвърли от трапа и всички решиха, това е, нали, новото модерно, всички ще правим дрил. Обаче, поради причината, че нали, го имаше трап звученето в дрила, той си стърка. Поне аз така си го обяснявам, нали. Защото наистина има и много хора тук в България, които си мислиха, че могат да правят дрил. Направиха някакви, нали, песни, ще го кажа, песни на дрил битове. И реално го нямаше това звучене, което се търси, и според мен оттам малко поотихнаха нещата и хората се отдръпнаха. Защото когато чуеш нещо не толкова качествено в даден жанр, ти спираш да го слушаш. Поне аз така си ги обяснявам, нещата, аз ги виждам. Дори с изпълнителите е така. Мисъл... Много не му се получи. Брат, не, направи няколко трака такива готини, влезе дори на някакъв друг стил или не му се занимава, вижда, че е нещо известен, дай ще пусне така нещо пошло. И ти като чуеш, имал си, нали, едно мнение за него, това тежкото, тегавото, готината песен, и изведнъж ти пусне някаква по-банална така или недоизмислена, не се е помъчил толкова много, не е дал толкова много от себе си, и ти си кажеш, то хубаво направи някой хуй трака, обаче после замират нещата. Може би тук някъде имаш този момент, когато създадеш хайп. Примерно вадиш някаква песен, така си я записал и звучава ти е яко, вадиш я, брат, тя става хит или има гледания поне, става по-голям, отколкото си свикнал за теб самия. И тогава имаш този момент, брат, трябва да пусна нещо веднага след това, за да мога да си задържа хайпа. И това, нали, това даже не е от рап, това е от музиката като цяло, когато нали, той се казва Second Album Blunder. Second Album Blunder се казва. Винаги първият албум е много готин и е култ за феновете, втория албум малко нещо си е баба майката, нали, примерно Guns N' Roses е много хубав такъв пример. Повечето така, да, Guns N' Roses има такъв проблем. Просто не може да надминеш себе си. Да, трудно е. Ама то е така и затова трябва да изчакаш, например, си ядеш, не, нали, ние така направихме и смятам, че се получиха нещата. То, реално за втори път в момента се случва това, защото ние миналата година, както той каза, не сме пускали толкова музика, брато. Бяхме малко с това, нали, трябва да си дадем малко почивка, да осмислиме нещата, защото един артист, той не може нон-стоп да има идеи, нон-стоп да е иновативен, нон-стоп да изкарва нещо по-добро от предното. И има нужда от тази почивка малко да се събере, да извлече откъде може да има плюс, откъде може да има минус, да ги осмисли тия работи, брато, и след това да надгради. Защото ние, например, с МБТ, докато правихме музика, бяхме стигнали на едно ниво. После си давахме малко почивка, нали, когато и те спряха, защото, нали, първо, че нямаше такъв вайб и реално ние сами усещахме, че няма да мога да надградим. Давахме си малко почивка, брато, и почнахме с дрила. Реално нещата с дрила тръгнаха много. Мисъл, първата ни дрила песен наистина ги щупи, според мен. Смея да твърда, че ние сме от хората, дето са вкарали дрила в България и са го направили нещо чисто като мода. Това и с маските, например, нали, не че се хваля или нещо, но направихме 750 маски, 50 някъде сме подарили, брат, 700 маски сме продали от първите. Мисъл, брат, в рамките на месец и половина, носенето на маските с тия текове, мекове, глупости, брато, повече анцузите, всичките тия неща, брато, имаме пръст целото това нещо да влезе в България. И малко или много се изтърка дрила, брато. И ние пак бяхме с това, нали, трябва да осмислиме нещата, трябва да си ядеме почивка. И наистина дадохме си почивка и затова ти казвам в момента, че наистина следват много сериозни работи. Точно поради тази причина, защото издавахме почивка и сме го осмислили, че не искаме да пускаме просто така хората да имат просто какво да слушат. И да си каже, нали, готово вече няма какво да ни каже, няма на къде да дигне левела, почва да прави, нали, просто така да има само музика, нали, какво да се чува. Упражнение в стил да си прави, абсолютно. Ти по този начин си губиш част от аудиторията. Факт е, че като не пускаш музика, има възможност да си изгубиш аудиторията. Ние се изгубихме, да. Факт е, че... Изгубихме, ама сега като им пуснем, брато, старото звучение с вече, нали, апгрейдното левелъпното, брато, те пак ще се върнат тия хора, сещаш. Няма са разочаровани, че сме им пускали някакви лайна, брат. Ами ще го има, нали, пак това вътрешното чакане да го чуят това старото звучение, и ще изиграе това роля, докато ти изгубиш един човек, много по-трудно ще си го върнеш. Едно е, нали, леко да
нали, да се отдръпнат, друго да го изгубиш, брато. Ма ти в същото време печелиш па нови, по-ранни поколения. Абсолютно, така че... Това е така, да. да. Това е някакъв странен цикъл това. Странен цикъл, точно това смисъл... Печелиш едни, губиш други. Един съвет, нали, като артист към другите артисти, не предобряйте манджата, както обича да казва Бате Сали, пашата. Не предобряйте манджата, ако усетите, че няма на къде да дигнете лево, дайте си малко почивка и после само ще си дойде. Само ще си дойде, абсолютно. Отвътре, само да, ще си дойде. времето за дали нещо ново, дали нещо по-добро. Така е. Ето ти още един такъв интересен въпрос, той за теб. Боби боксер ли? Да, от малки, от 8 клас тренираме и сме по залите. Тренирали са професионални, да кажем, не професионални. Фанат са, те за какви си имат. Те някакви боксери, но сме тренирали, били сме сериозно, нали, 5 пъти в седмицата сме ходили сме на няколко републикански градски състезания, такива, по другите зали сме обикаляли спаринги, обиколили сме няколко зали. От 8 клас някъде в средата сме почнали да се занимаваме с бойни спортове. 5 години, нали, сериозно сме се занимавали. Да, с бокс. Не само бокс. Примерно 3 години нещо беше бокса. 3 години и половина беше някъде бокса, и кикбокс сме пробвали, и ММА, той Muay Thai тренираше, аз после се върнах пак към бокса, защото съм по-нисичък и по-едричък, такъв набитичък и не ми беше много моето с краката. И се върнах аз към бокса, той тренираше и кикбокс и Muay Thai. Да, при Тонката Петров сме тренирали, нали, но почнахме с бокса при Михаил Видински, шадаут наистина Бате Мишо. Това е единствения български боксер, който е бил Серафим Тодоров на Странджата. Серафим Тодоров е пък единствения българин, който е бил Флойд Мейуедър и единственият човек, който е бил Флойд Мейуедър. И нашия треньор го е бил на Странджа. Наистина Бате Мишо. Така че Бате Мишо е бил Флойд Мейуедър. Косвено по някакъв път го е бил. Сега хората много обичат да правят такива препратки. Да, почнахме. Има го. Добре, как се ходи на работа, примерно и тренираш 5 дена на седмицата Muay Thai? Не, ние тогава ходихме на училище, брат. Сме ученици, брат. Но, примерно, ако съм първа смяна, спомням си, навиваш си аларма, ако си втора смяна, като бяхме на училище, си навиваме аларма 6 часа, 6:30 тръгваме, да, 7 часа почваше тренировката в залата, по 2 часа тренировка. Излизали сме зимата, тичаш, тогава тренирахме на Славия. Ние сме тичали целият комплект Славия по 3-4 пъти. Не знам, нали, колко е това разстояние, но си беше бая. Нали, който тренира и там още в школата, още е там, Бате Мишо още е там. Факт е, че вече нямаме толкова време, имаме си задължения, задачки, обикаляме насам натам. Когато можем, ходим в залата, поддържаме форма. Нали, също и травми сме имали, които са ни спряли по някакъв начин от тренировките. Но и до ден днешен си практикуваме, когато имаме време. Интересно ни е това нещо, ходим да гледаме. Да, отвътре, като, нали знаеш, един път като се запалиш, не мога. Като има гала вечер, някоя битки, ходим да гледаме, обичаме. Самата тръпка много готина от това и наистина залата и бойните спортове за мен много възпитават, като това да имаш уважение към по-възрастните, към по-старите, към старшите, да имаш уважение към спорта, да имаш уважение към цяло всеки, който е нали, добър боец и реално му харесва това нещо, знае и не се прави на улицата на гангстер да ходи да се бие. Ние като по-малко сме го имали това нещо, да, ходили сме се, били сме се по градинки, по паркове, под кеша, но вече това нещо не ме кефи, разбираш, опитваме се с думи, защото знаеш, най-малкото знаеш как да удариш някой и знаеш какво мога да го направиш. Сега много хора ни гледат и си казват, те тия, примерно аз, защото не съм от най-високите. В момента нямаме и структурата и такова, нали, той си е манекен, разбира се, той си има физиката, аз сега от контузии, от такива неща не съм много във форма, но се възвръщам, почнах пак да си тренирам. Но хората ни гледат и си казват, тия малките ние имаме сами бейби фейсчета, нали, не изглеждаме на годините, които сме, хората са ни го казвали, нали, че не изглеждаме на тия години. На 25, 9, сега ще правим 26, брат. Аз съм нулата, аз по-малко. Брат, вие изглеждате по-големи от нас, не искам да ви обида или нещо. Да, аз съм родил стар, за голямо съжаление. Ама брат, аз не съм си пуснал още брада, брат, защото нямам, не мога да ми поникна още. Сеща и хората ни гледат, тия какво ми говорят, нали, за някакви бойщи, за такова по-лени, как изглеждат. Това не значи нищо, размера на човек. Това само хората, които реално са тренирали
бая време по залите са били и знаят как седят нещата в залите и в бойните спортове, само те го знаят, че ръста, визията и тия работи нямат значение. И килата, но това е друга тема, нали? Няма на кой се доказваме. Няма на кой се доказваме, да. Кой какво иска да мисли? Кой какво иска да мисли, кой какво иска да казва. Ако искат, могат да дойдат в залата, казали сме го. Нали, не е тук да избиваме комплекси и да се правим, ние сме гангстери. Казвам го просто, да, занимавали сме се реално, наистина сме се занимавали сериозно с бойни спортове. Било ни е тръпка, било ни е кеф, това сме го видяли, защото и като по-малки. Футбол сме почнали тренираме. Въобще аз съм с 2 леви крака, не ме бива въобще. Не съм го усетил, не ми харесва чак толкова много да го практикувам. Но в залата и да си изкарвам агресия, имам някакви мисли гадни, нали, нещо ме изнерви, отдразни ме такова. Отивам, блъскам примерно 7-8 рунда на чувала и вече тази агресия няма. Ти като си изморен от тази тренировка, като си блъскаш, нямаш време, нямаш енергията да мислиш за това. Да, нямаш енергията и просто това е професионално не сме мислили да се занимаваме, защото фанахме го, музиката си дойде, тогава още тренирахме сериозно, си ходихме сериозно и на някои състезания мисля, че още сме се пускали тогава, докато сме правили първите песни. Но дойде и музиката, дойдоха някакви други странични киризи, така да го нарека, работи и не сме го усетили просто. Работа също, нали? Да, работа. Важно е нормални да работите, хора. не си Работиме, мислете, че нормална работа също, да, не е. Нещо лошо, срамно да работите. Да, това верно е. Мисъл, това е някакъв много тъп стереотип в България. Ако работиш, ти си ебатиш матката. Пич, ти нормален ли си, брат? Ти нормален ли си? Смисъл, да, това... как ще изкараш пари, брат? Не... Да си... Всички си мислят в днешно време. В днешно време всички си мислят, че са схемаджи, брато. Кредитни милионери, точно да. В смисъл, факт, брато. Или дропшипъри, брат. Не, няма и лошо, между другото. Няма и лошо, но ако имаш някаква идея да дръпнеш кредит, защото ти работиш реално не с твои пари, не затваряш свои пари, няма лошо, но да го направиш, но и не да си забиеш в гърдите, аз съм милионер, аз съм изкарал толкова пари. Като всичко трябва да е в норми. Според мен всичко като е в норми, всичко като е в норми и всеки си следва неговото. В смисъл, как ще изкараш пари, като си купиш кола? Знам случай. Ти пак работиш, бе, брат. В смисъл, ти пак работиш, нали? Да, работиш. Реално работиш. Така, колата никога не е била инвестиция. Колата би пада цената веднага. По-скандалното знам случаи, които хора са дърпали кредити, са взимали някакви, нали, не много големи суми, но са и не малки суми. Да ходят за почивки. Да за приятелката си на почивка. Или да излезе на дискотека, разбираш, и разбрал се с някоя путка и той отива, няма пари, но отива, брат, взима 3-400 лева, брат, на лихва, за да мога да отиде, брат, то се напие и се направи на някакъв предпутка. Какво ще ядеш, брат? В смисъл, ти на другия ден, като не мога да й намажеш една филия с лутеница, нали, брат? Какво правиш? Къв газар си? Жените ни даже... Не, жените учените, брат. Това пак е... Това пак е... Да, както е. Ще засегне тук, вече може да се напрегна да ги обида, затова... Не, това пак е... Това са, нали, пак такива теми. Всеки си има глава на раменете, брато. Ние гледаме себе си, така че... Нали... Всеки си знае. Всеки си избира как да си живее живота и как да си го подреди, така че... Това е. Понеже говорихме за Боби боксер. Сашо манекен на манекени? Не бих казал, брат. В смисъл, като малки, факт е, не само аз, и той, били сме, в смисъл на Том Тейлър, мисля, че бяхме на едно модно ревю, на някаква нова колекция. Интересно е при нас, защото сме близнаци и са ни викали за някакви такива неща. Имам приятели, нали, с брандове, на които също, нали, сме били, нали, само аз, дали и той сме били, нали, модели, но не би го нарекал, че... Не, разкажи за това, за случая там в бедрум. Така. То там горе почнахме да се бъзикаме и стана. Да, смисъл, това е много скандална случка. Един приятел беше хванал да промотира едни костюми. Имаше модно ревю в Bedroom дискотеката. С парти, не си спомням на кой беше парти. И модно ревю, едновременно супер, нали, малко по-различно нали, мероприятие беше и ние отидохме да го видим просто, защото той го организираше и той в мен вика: брат, един от манекените ми го няма. Нямам какво да направя, искаш ли да облечеш един костюм и да излезеш. Аз първо смисъл, хората ме виждат
как изглеждам. Не мисля, че бих си ме представили с костюм. Аз не бих се представил на себе си с костюм. Но сега приятел ме, нямаш какво да направя. Ние сме и от този тип хора, дето ако можем ще помогнем, трудно отказваме. Викам, брат, сега колкото и да ме е срам, ще го направя, брат, заради тебе. Това е и облеках един костюм, брат, ходи да се разхождам там по сцената. И той почва, братле, ти си като манекен. Леле, ти си манекен. Да, и малко там се базикахме и така стана, защото той е Боби боксер, аз къв ще бъда, и Сашо манекена. Той ще е Сашо манекена. Беше още, нали, ти казвам, от професионално тогава с сериозното трениране на преса, цели изцеклен. Да, бях много изпинен. С много добра форма, да, защото аз не мога такива работи. Аз никога не съм имал плочки, както казвам, не имам никакви плочки, имам малко релеф, ма на жилката ме вият и умират от кеф, да. Но иначе и едно друго модно ревю имаме. То беше преди 2 или 3 години. Една наша приятелка, Мена Папена, нейният бранд се казва Папена. Тя всичко рисува ръчно, шие си ги, нали, по нейн дизайн нещата и рисува абсолютно всяка бройка ръчно. И викаме, много интересно, беше на Свети Влас там на Марината и вика, бе, тук ще дойде едно момче, дето не му помня името, което танцуваше брейк, това, онова, вика, ще го взема него. Той, нали, е такъв известен, правеше клипчета насам натам. Отделно не си спомням дали някакви други известни личности имаше, но ние с нея сме си близки приятели. Тя вика, бе, така и така, тук сте на морето, искате ли да дойдете да се поразходите? Мене ми беше толкова, но както той каза, не мога да отказваме, беше ми много странно, особено аз. Както ви казвам, че аз не се чувствам, нали, съм нисичък и съм набитичък и не си го представям, като видях уния манекенчетата там. Нали, той беше по-добре, аз въобще не се харесвах как ми фитнаха дрехите, нали, не се харесвах много, защото пък нямах и голям избор да си избирам от дрехи, от размери, от такива неща, защото и тя беше донесла каквото е нарисувала това, онова за колекцията да се представи. Но излезахме все пак. Беше странно, но беше и готино, да. И това не е... До тук е манекенството и дефилет. Абе, готино си беше отзад с манекенките, брато, няма те лъжа. О, манекенките. Дай Бог всеки му, да. Там ти, ние сме, защото тия другите излезат, момчета, първо момчета примерно се преобличат, излизат и момичетата. Обаче ние въобще не се съобразяваме кога се преобличат. Кога ние нямахме и представа като цяло. И едно момиче вика, моли да излезете, викаме, и ние трябва да се преобличаме. Няма да гледаме. Няма да гледаме, да, обърнах се. Не, цяло те са си свикнали, те се преобличат нон-стоп. Те се преобличат нон-стоп, но ти казвам, брат, да си с манекенки, ние двамата вътре се преобличаме и 20-тина манекенки се преобличат по нас по белобрато, даже и без сутенчета. Готино си, брат. Не беше лошо, имаше доста добри. Няма да те лъжа, брат. Не е лошо, добри пиченца имаше, канти. Афтърпартито също беше много добре. После с манекенките. Нали, заслужаваше си притеснението и това, че ни беше малко сконфузно. Си заслужаваше. От страна на вайба, който имахме зад колисите, така да го кажа. Но не бих казал, да, че съм манекен. Аз мисля го и повторил, май. Това са някакви такива интервю. Да излезе да пея на някое модно ревю, мога да ме викнат, да се облека как си искам, ще ми спея няколко тракчета, после отзаде пак бекстейджа с манекенките, цак-цак, вино, ало, цак-цак, да, цак-цак, реално и Бой боксера и Сашо манекена нали са по-интерпретирани. Те са такива просто образи за забавление, брат, сеща се за... Ма в крайна сметка няма кап, в смисъл Боби боксер е боксер и Сашо манекен е манекен. Те и Боби боксер е и манекен и той. Да, реално и двамата от двете, брат, разбираш ли? Ай, Сашо манекен е боксер, значи имаме го и двете. Така че го има и от двете страни и при двамата, да... Нали, реално дойдоха натурално така на тъшак и просто хората ги приеха добре, брат. Такова, всеки артист си има някакво, дали като псевдоним или нещо, дето го разпознават с това. И просто е забавно, нещо лесно запомнящо се, що да не бъде. Само бобката има чест. Бобо Армане, Бобо Вандрогович. Да, Боби той как си го усеща, брат? Да, бе, кой как си го усеща, брат? Не, това призрак мисля, че му е по-скоро за бранда, не се води като, че той е призрак или нещо. Да, не знам, той си знае. Между Дома Кеф. Дома Кеф дрехите, ма винаги свършват, брат, какво е това? Моля да не препончи. Аз искам да взема една фанелка. И никога няма. Изчерпано. Работа в сток. На поп-ап шопа не мога тия, примерно. Аз съм имал само един дизайн, който много съм харесвал. Асфикс, брат. Имаше една тенска на Асфикс, на метал група, брат. Много добри ги прави. Не знам дали той ги прави дизайните и кой, ама много добри са. Нямам никаква представа, брат. Много някакви мрачни такива. Мрак някакъв. Готини неща.
Има Призрак, мрак, нормално. Да. Аз имам една любима ваша песен, тя се казва Горе ръцете, тя е с фит с Никса, брат. Да. Къде отиде Никса? Какво стана с Никса, брат? Брат, само ще кажа, че четох въпросите, които ни прати. И наистина, нали, инвестирам там, където има смисъл. Инвестирам там, където много ще ми дуне. Бата, много яка песен. Брат, слушай, пича инвестира реално, плати си за това цялото нещо, плати всичко, нали, евала на момчето, шадаут за Никса, наистина. Момчето се постара, изкефи се, дойде, пипнахме му леко текста. Казахме му как да запише, давахме му идеи, брато. Да, в смисъл целият процес стана, нали, с наша помощ, защото момчето не знам тогава, мисля, че дали първа, но мисля, че втора или трета песен беше, песен. Но пича много ни се кефеше. Вика, пичове, така и така, ние не правиме по принцип платени фитове, нали. Не знам какво тогава ни стана, пича... Има възможност, но трябва да ни изкефи на първо място, обявяваме цени и да ни изкефи горе да влизаме само на качествени неща. И пича така и така дойде, викам, брат, че трябва да пипнем някакви неща, нали, на текста, да ти помня, защото нормално е, прохождат артисти, нашите първите песни, като ги слушаш, брат, мене малко ме е срам, какви простоти, нали, не ме е срам, но има доста вулгари в тях и някои неща сега искаме да се представяме малко по-интелигентно вече в тази зряла възраст и хората да ни приемат по-адекватно. Но да, пипнахме му текста, помогнахме му с записа, беше с нас в студиото, това според мен му е допринесло, както на мен ми допринесе това, че съм с МБТ и с БМ-то в студиото, като си записвам първата песен там и втората, самия хайп, надъхването е различно. Пича дойде, надъха се, обясни, послуша ни тук това, тук онова, тук вкарай повече емоция, тук напред това. Инвестира си в клипа, във всичко супер добре, нали, всичко е платил той. И пича, според мен, виждаш резултата. Тебе те кефи много трака и много хора и гледанията също показват, че е инвестирал точно къде. Че е инвестирал там, където има смисъл. Мисля, че се препокрива нещото, което пее с, нали, абсолютно, с инвестицията му и с, нали, след това резултатите от тази негова инвестиция, така че... Първият дрил трябва да са дрил 1 и дрил 2, в смисъл A, B, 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 дрил. Ами това е, дрил 1, което е хаштаг дрил 1, където е реално... Да, те са два трака в едно, реално. Какви карти, бе, какъв пи? Да, много. Като цяло, в смисъл, това май не сме го говорили, всеки е, нали, той като поредица, нали, после дрил 2, дрил 3 и дрил 4 има. Те са в албума. Да, ще има и дрил 5. Така, значи, ако обърнеш внимание, като концепция и като структура, всеки един от тези тракове е различен. Първия са два трака в едно. Да. Втория са той е на припев, двамата нали, имаме по една осмица, мисля, че два върса, нещо е такова беше. Два върса по една осмица. Дрил 3 е аз на припев, с мой цял върс и негов отделен върс. Дрил 4 са по 4 осмици на човек, без припев. Мисля, всяко... Тази поредица има нали, това е готиното и това е нещо, което целяхме, като концепция и като структура на песните да са различни, всяка сама по себе си. Сега ще има и дрил 5 и реално, нали, ще издам, че ще са пак два трака в едно, но вече ще чуете там каква е разликата, нали, за да е пак като концепция и всичко. Между двата бита. Ще чуят хората, да. Но това е, нали, това е замисъл, нали, на дрил 1, дрил 2, дрил 3, дрил 4, дрил 5, така. Кога ще свършат дриловете в такъв случай? Брат, не мога да кажа. Никога няма свършат. Има ли идеи, ще ги има и дриловете, брат, така че... Докато ни кефи цялото нещо, не смятаме... Ние го правим за нас, да. Няма да те лъжа, замисляли сме се леко и си казваме, бе, брат, що не се оценява, сеща се това, като не се оценява, ние набиваме, защото набиваме наистина сериозни пари, защото искаме всичко да изпипаме, всичко да е най-качественото. Запис C4 Studio, Чаво, нашия брат, шадаут също. Шадаут Чаво, наистина, сега се записваме при него. Техниката, всичко му е топ, инвестираме пари за клипове, шадаут Голди, който е за камерата. Там, където има смисъл, да. Голди. Но наистина и за битове, Тедо Beats, Тотев, Влаев, в момента с тях бачкаме. Микси Мастера JS. JS, брат, той от 22 с това момче се познаваме от 22 и до ден днешен. Гледаме да работиме, пича за Микси Мастер е просто... В смисъл, само изпълнителите, като виж, с които той работи и като цяло, нали, продукцията, която идва от него, като Микси Мастер,
ти става ясно, че наистина момчето в България е много добри. Отделно и битовете. Неговия бит так, пашата говори на неговия бит так, оттам нататък няма нужда да го слушаш даже. Сега ти знаеш, че е добър. След като бащата ти говори на бит така. Ние сме имали такъв момент, в който си казваме, брат, тук сме инвестирали примерно пари дори и за албума, защото според нас не се оцени, точно дрила ни не се оцени, както тук ние си мислихме, че ще се оцени. Може би сме имали твърде големи очаквания, също го има, но инвестирахме доста сериозна сума в албума, в битове, обработки и всичко, и според нас си викаме, брат, заслужава ли си да даваме тия пари и хората да не го оценят, но си казахме, спряхме за малко, не правихме един-два месеца музика и си казваме, брат, тук чуваме някакъв бит и ни скефи, дай ще направим, директно ти идва и почваш да го пишеш и реално се осъзнахме. Да го забравяш това нещо. Да, го забравяш това нещо и реално това те кара да осъзнаеш, че го правиме реално и затова не пускаме и толкова музика, правиме го когато нас ни е кеф. И реално музиката ни, нашата музика си я правиме реално за нашия кеф, най-вече за това да си изразиме емоцията, да си изразиме мислите, ситуации, които сме преживяли, чувствата, които сме изпитали. И се кефиме на кефа на това да. Сега имахме едно участие, брато, имахме едно участие в Стара Загора, сме им пяли един час, 17 трака, един след друг. И тогава ги смесихме ги нещата. Старите трапове. Новите дрилове, нали, всичко старо-ново в едно се смесва и ние дори на старите трапове се кефиме и даваме същата енергия, каквато се кефиме на новите дрилове и просто си го казахме, брат, нас си ни кефи и си правим музика, така че си правим музика. Не мога изкореним от себе си, така ще си пускаме, нали, ако сме в някакво затруднение и, нали, ще позабавиме, ще посъбереме пари за да направим максимално газарския клип и готин клип, така и така. Но ще си пускаме музика, когато нас ни кефи, но ще пускаме музика. Наистина, когато го усетиме, когато ни скефи, ще си пускаме музика. Тая година факт е, че ще си наблегнем, но сега го усещаме, че сме инспирирани от нещо, усещаме хайпа в момента. Имате муза, да. Да, в момента имаме музата и сме се настроили така. Но пак тази почивка си изигра, миналата година голяма роля. Починахме бая. Да преосмислиме, да намериме, да черпиме вдъхновение от някакви нови неща, да си пренастроиме, нали, мозъка как да работи, самия начин на работа, как да бъде променен, за да се дига нивото, така че мисъл. Но ще експериментираме. Кефиме се на първо място и мисля, че това е най-важното за един артист да се кефи. Имаме желание да експериментираме с Чаво, който пуснахме трак преди няколко месеца. Той е трап, обаче не е то тежка трап, който е клубния, ни по-скоро е кварталният трап, махленския, да се замислиш малко, да се надъхаш. И си има отзвук, брат, аз съм много доволен. Аз съм доволен много от трака и трака много ме кефи цялостно. 250 хиляди гледания в YouTube, брато, по другите платформи пак има примерно 50, 60, 70 хиляди слушания, така че... Да, в Apple Music и в другите. Да, но пак слуша се песента, се хората са го оценили. И вие се кефите. Ще правим още такъв трап, който е по-худ. Ще правим по-разпяти работи, сега го натискаме много бъмато, да направим нещо по-неговия стил, което е по-дип, леко разпяванки също да има. И няма да го казвам обаче, но има един стил, който до сега не е правен в България. Само ще кажа, че идва от UK. Да, няма да го казвам, защото да не ни гепат идеята. Но много сме се изкефили, буквално на един трак много сме се изкефили, искаме да направим нещо подобно. Крайм не. Да, няма да го казвам, защото да не ни гепат идеята. Но много сме се изкефили, буквално на един трак много сме се изкефили, искаме да направим нещо подобно. Крайм не. Не. Няма сега да ги даваме. Нека да не го открадаме. Тотално различно. После зад кадър ще го пусна. Даже искам да ви го пусна после да си кажете мнението, но няма да им казваме на хората. Нали, да прозвуча леко с риск да прозвуча егоистично, но няма да им дам идеята, защото наистина според мен нещо много свежо, така да го кажа. Стилът е доста свеж, брат, и просто те кара да ти е готино и затова ще експериментираме буквално в няколко подразделения на трапа, на дрила, на каквото и да е. В рап музиката. В рап музиката ще поекспериментираме сега за напред. Ще го има и тежкия трап, който хората си го искат. Определено сега сме подготвили такива работи. Тежки безобразни, наистина са тежки безобразни. Фитове има доста безобразни, които следват за напред тази година, обещавам. Имаме Инстаграм въпроси, освен да ги опаткаме тях или... Да ги опаткаме тях, понеже момчетата сме сложили време. За малко. Нямаме време, просто ние ви казахме, че говориме много навсякъде.
Затова пускаме Инстаграм въпросите и тръгваме. Добре. Кратки отговори, чакаме Първият кратки ни отговори. е от Виктор Колев. Как минава един ден или една седмица горе-долу? Наша, така. Като цяло. Минава доста добре, по някакъв път има... Защото хората имат такива и други... Не, това е интересен въпрос, не сме го Не са само изпълнители. Не, защото е въпроса ми, защото така рандом дойде. Да, значи има, понеже да не кажа, нали, артисти ще ги нарека, защото не са само на музиканти, съм го виждал. И той хваща и почва така, аз ставам, закусвам. Пичове, това не ви е ежедневието. В смисъл не го правите абсолютно всеки ден. Да бъдем, нали, честни. Има дни, брато, както всеки има нужда да си почива, брат. Има дни, в които, например, буквално излизаме само за да си напазаруваме или да си купим нещо от магазина. Си пратиме пратките и си почиваме. Си пратиме пратките и си почиваме. Да. Има дни, брат, например, тази седмица, така от понеделник, брато, излиза се, значи ставаш 8:30, имаш някакви работи вкъщи да си свършиш, брато, да си поправиш твоите неща, да звъннеш за потвърждение на поръчки, за всеки такива неща, да разпишеш някакви работи, да направиш товарителниците. Излиза се в 11 часа, брато, и днеска включително сме излезнали в 11 часа. Да, ако можем първо, преди тренираме първо. Имаме си фитнес чедо в сградата. Излизаш, брато. Да, но... Излизаш... Тук фитнесчето, да, много добре, точно е такова маничко фитнесче. Излизаш, брато, в 11 часа и iOS, например, ще се прибереме пак 8:30-9 и цял ден се вършат някакви задачи. Дали ще е до студиото, дали ще е за новите дрехи, дали ще е някоя среща да се говорят някакви други работи с, нали, хора извън музиката. Мисъл, има го периода, в който, например, както казахме, сега искаме да направим много иновативни неща и сме се хванали сериозно да ги действаме, но със сигурност в момента, в който ги приключиме тези работи, ще е малко по-лежерно ежедневието, затова не бих почнал да определям ежедневието ми, ставам, права си товарителниците. Да, си говорили, че ще имаме с какво да си го запълваме. Със сигурност ще има с какво да си го запълваме. Няма си лежиме, нали, но ежедневието ще ни се промени по някакъв друг начин. Затова, нали, не би го казал да го подреда, както, нали, ставам сутрин и закусвам в 8 часа, в 9:30 си взимам душ, в 10 вече съм излезнал от нас облечен и готов за работа, в 11 часа съм си свършил две задачи. Абсолютно, да, някакви такива неща. Но като цяло, брат, нали, имали сме моментите, в които, нали, повече сме си почивали, нали, не сме си дали толкова зор. Имали сме моменти, наистина, в които ни пуши главата, както в момента. Фанали сме сериозно, действат се някакви, нали, сериозни работи, от които има наистина много голям шанс за развитие, не само, нали, на сцената, ами като цяло, нали, на нас и като артисти, и като хора и за всичко. Така че мисля, че живота ни е на периоди, както на всеки един. Смисъл, имаш си период, в който ти се върши работа, имаш си период, в който имаш, нали, нужда да останеш малко със себе си, да си преосмислиш нещата, да си починеш. Така че, да, общо взето това е, нали, мисля, че го изчерпахме. Да, ево, готин въпрос. Тренира се, върши се работа, като може се почива и това е. Взимай пример, Викторе. Викторе, следващ въпрос от Горово Мастер. Сериозно. Шадаут Горово Мастер, той е пичага навсекъде. Да всякъде изкача, купува си от всички артикули, наистина, ево на момчето, тежък съпортър. Ево му правя, брат, наистина. Откъде идва страстта ви към американският рап и как се запознахте? Те френски, как се запознахте? В корема, брат. В корема на майка ви. Не, най-вероятно, нали, с музиката, да. Може да не знае човек, че сте наистина близнаци. Много хора ни питат между другото. Да, много хора ни питат дали наистина са близнаци. Не, братле, прилича ми си е така, просто природата. В интерес на повечето срещнала случайно такива приличия. Повечето ги лъжеме. А на някой викам, не, брат, говорим е така, просто иначе сме братовчеди. Да, наистина, но много хора сме казали, че сме братовчеди, те са с това, много си приличате за братовчеди. Викам, така е, брат, просто... Но там се запознах. А другия въпрос, откъде да страстта ви към американския трап? Ма те слушат френски, брат. Те най-вече слушат френски трап. Френски и UK, преди слушахме много американски трап. Преди да почнем наистина, но тогава с обикалянето с пашата, с боби по колите, слуша се Худрич, Пабо Хуан. Тогава и сцената беше много по-развита. Цяло с партите. Къде се произнася, нали гледали сте го?
Лахаин, дето е, френски. Аз не съм го гледал. Пак за гето, такъв гето филм, френски. Това къде ги стрелят куките с римските свещи и такова, да. Да, този филм е много... Да. Брат, но там наистина реалността е такава, брато, по гетата. Факт. Самия Париж е много голям, брато, и тия крайните квартали, ние бяхме сега в Париж пред миналата година, крайните квартали и всичко е точно така, както е представено в... Брат, ние... Френска култура, такова. Да. Култура. Не, много яко, брат. Ние, например, сега в Франция, като ходихме в студиото, то беше така, извън центъра, в по-гето. В 13-ти сектор, брато. Брат, направо слизаш в едни подземия канти, слизаш примерно минус 4 етажа, слизаш надолу, брат, разбираш, и то са някакви такива тунели. Първо завиваш наляво, после стълбички, надясно, не знам си какво. Направо да те уберат такова. Брат, бате направо, аз съм чул смисъл, етажите на едно место седят мароканци, на другото седят, брато... Някакви турци, албанци, всеки хора, брат. Всякъде, да, брат, ама мен е готино. Ние не сме расисти, аз много се кефа, нали, на... Абсолютно, не, в никакъв случай, брато. Но слезахме, брато, даже то беше мароканец, който ни записваше, брато. Пичовете са тежки гени от страна на музика, това дето казваме, брато. Стоиме само, записваме, докато той записва, брато, само записва бара. И той вече му е в главата и знае, докато записва, другия бар той го изрезал, направил е дали луп, дали пауза, дали ще добави кикове. Слага ефекти, брат, канти, бехме, не разбира какво пееме. Ама ги прави, брат, нещата, защото усеща музиката. Мултикултурно е, и фондови. Много е така. Не, наистина французите са много гениални, брат. Иначе за американската музика, брат, преди се слушаш само, преди да се отворим, разбира се, на френската и английската музика, слушаш европейската музика. Само на европейската. Се слушаше, нали, много американски рап, то като цяло смисъл. Как ти казах, да, ние от малки сме, брат, буквално. Ние сме били, например, на 3 години, брато, на касетки съм слушал рапове, разбираш. Купувал съм си дискове, съм си поръчал, брато, на Eminem, на 50 Cent, на не знам си кой, брато, сме си ги поръчал. На първият диск някога. Брат, и ги слушахме на PlayStation 2, точно беше. Да, брат, ни подариха за Коледа PlayStation 2. И слагам диска вътре, брат. Bulletproof се каже, на 50 Cent игра имаше за PlayStation. Да. Bulletproof се каже. Мисъл, като цяло, от малки и после, нали, мигосите, брато, гъна, всичките тия, брато, ето реално, нали, го вкараха това модерното трап звучене, брато. Наистина много ги слушахме, но брат, това се слушаше по клубовете. Разбираш, в момента няма клуб, в който да отидеш и да слушаш наистина такава качествена музика, брато. Тогава беше навсякъде, брат, в София, само в София, брато, имаше примерно 3-4 заведения, които всяка седмица имаше, брат, по 2-3 партита, брат. Той бяха само тежко трап партита, брат. Например, Планет всеки вторник, брат, разбираш, всеки вторник, брат, даже повече от 500 човека в Планет, брат, се събираха 7-800 човека, брат. Той го имаше всяка седмица. В Готъм, брат. Best Kept Secret правят нещо подобно. В Готъм съм бил на първото зала. Първото и соло участие съм бил аз в Готъм. Да. Тогава си го спомних. Стария Готъм, това беше. Стария Готъм на телефонната палата. Фенове на трап музика. Има, брато. Ама факта е, че например клубната обстановка няма, брат. Това екзе хората. Брат, точно така, да, и като екзе, или ако направят, брато, това да ти викаш, нали, за Best Kept Secret, например. Брат, в екзе колко путки има ти. Единствено не се кефа, че повечето вече са наркоманки, брат, ние не употребяваме наркотици, не харесвам хората. Брат, как да фана да целувам, тя после ми преда да се карам кола, брато. Тестове, местове навсякъде, направо спирате ти от целувката, ти се предава, брато, направо ни знаят, брато, като види какви работи пееме, защото, нали, някакви неща сме правили и такова. Брат, има... Брат, канти. Знаят си ги лица. Канти имаме познати полицаи такова. Различни вика, вие какво, ходите си планинички, правите си песнички, браво, евала. Даже имаме един приятел, много добър наш приятел, наистина, с него сме тренирали преди бойни спортове. Той е полицай, брат, той се кефи на Ушев, загаси фенереше тебе. Но той не е такъв полицай, да го вметнеме или нещо такова, той е сериозен полицай. Той е, брат, смисъл. Момчето е много борба с тероризма, брато, така ти го кам, пича е много сериозен. Да. И физически е сериозен, не въобще в тия работи, дето спокоен човек. По улиците се разправя, брат, са, нали, с кошарите и с тия работи, хваща петички, метички, таки неща, няма. Но не се кефа на наркоманки. Знаят ни, кант, например, с Боби Марков са ни спирали, бързахме там за едно участие, брато, карах като ненормален.
Един надвоен непрекъснато го изпреварих, безобразно го изпреварих, брато. Право спиране, едно, второ, заговорихме се, брат, нито са ми писали нещо, нито пари са ми дали, брат. Разбираш? То вика, за къде точно оборот май бехме пуснали нещо. За къде вика закъснявате, че толкова бързите, не знам си, викам, брат, тук имаме участие. Чакай, какво участие? Викам, брат, правим музика, рап, не знам си какво. Какви рапъри? Да, МБТ близнаци. Викам МБТ близнаци. Кажи, верно, не знам си какво, брат. Той колега. Сеш се, брат, смисъл. Има го, брат, разпознаваемо е. И в интерес наистина се кефът, брат. Сеш се, наистина. Но, брат, си тук за тестовете. Да. И като му кажеш, брат, смисъл, ти ме виждаш как говоря, нали, ние сме малко такива по-превъзбудени, брат. Сеш се, говорим по-бързо. Той като ме види как говоря, брат, и на него първо му идва някаква такава мисъл. Аз не мога да разбера. Говоря адекватно, изглеждам адекватно, не съм това, брат, папчаса ли е наркоман, брат, гледаме така, сеш се. Пили наркотиците или нещо, брат, това такова, но те стига, брат, той пак ще правим тест. Сега си говорих с пашата. Има фалшиви, затова Ток Спрей помага, да няма завой зигзаг. Пашата ни е научил, така. Пашата ни е научил, брат, извадате ти теста, винаги му кажеш, не този тест. Дай друг. Дай, аз ще си избера. Не го знаех. Брат, много е ключово, брат. Много е ключово, брат. Не бе, ти бе, реално му казваш, окей, ще направя тест, просто ми дай другия, брат. Аз не искам да е това, брат, да си го нагласил точно това, да искаш да ме нахендриш, брат. През живота си има ти излезе. Брат, има го пускат фалшиви, пускат сигнали, пускат такова, брат, някой не ти си кеф. Им приятел спечели дело, брат, 3 години му държаха книжката заради такова нещо и го спечели и сега ще осъди. Обещетение? О, тежко обещетение. Таксите си дава пари 20 лева. Не само това, брат, ако сега ще вземе, брат, от 10 до 100 хиляди, зависимост как ги осъди, брато, от 10 до 100 хиляди мога да вземе, брат, за това, че, защото реално мога, в България мога да го изкараш така, брат, то е факт, че ти с книжка мога да изкараш пари. Изкарваш парите, един вид си храниш семейството. Така че, брато, те ти спират дейността, работата, така че мога да изкарваш пари, брато, да. От 10 до 100 хиляди, зависимост на вече адвокат и всичко как се... Да, бе, това много се задълбочихме в тази тема. Въпросчетата, да видим, че... Ние как си бървиме. Само секунда, че ги загубих тук. Бързо, бе. Ако искаш аз да ги извадя. Не намерих. Така, следващия въпрос е от господин... Значи Скънк Джи. Да кажат нещо за Скънк Джи. Всеки път, брат, иска... Това е най-самовлюбеният човек, който познавам. Искам да го кажа, брат. Искам да го кажа, най-самовлюбеният човек, който познавам. Значи навсекъде трябва да бъде споменат. Всеки трябва да го уважава. И ако не се каже по една добра дума за него, няма как да стане. Ти също идва тук. Да, Ево от най-склад момчето, шадаут с Кънк Джи, наистина. Видях, че пуснал нов трак. Пуснал е 3 нови трака. Трилогия, да. И смея твърда, че това е най-качествената музика, да, защото ние го натискаме, му казваме, брат, пред сния, пееш толкова глупости. Цялостно, брат, звучене. От сърце, наистина се чува и се вижда, че ги пее тия неща от сърце, защото преди се натискаше да пее някакви квартални тъпоти, треви мреви, побойщата, ръгания, тако. Брат, и му казахме, брат, прекаляваш наистина в някои аспекти прекаляваш. Наистина това са му най-стойностните за нас, най-стойностните проекти, нали, Евала, да го чекнете. Друго нещо, което искам наистина да го похваля е тук, за да се почувства наистина по-аскан. Момчето ни послуша, брато, че... Голяма разправя беше това, наистина. Да. Мисъл, реално един артист трябва да има малко трябва да има, брато, визия. Хората те гледат, ти си някаква публична личност. Да има, да, той беше малко, нали, по-така зле с килограмите, да го кажа, нали, за да не го обида, но набихме му го в главата, брат, пич тренира всеки ден, спазва малко. Фанал се, много е свалил. Над 25 кила е свалил, брат. Разбираш? Над 25 кила наистина и продължава, брат. Така че много се борихме с него, наистина много се борихме с него и му обяснява. Той каза, бат, аз се харесвам, боли ме кура. И мене ме изнерви, аз му викам, брат, ти си част от най-най склад, ти си част от нас. Викам, вземи малко, моля ти се, гледай, сеща се малко по-сериозно на нещата, брат. Да. Дай малко, викам, и най-много, че това ти вреди, брато, на здравето, сеща се. И в някакви аспекти... Затова тренирайте и се хранете правилно. Вика, брат, примерно, тук примерно не ми достигат пари, викам, брат, ние отиваме някъде, ние си купиме по един бургер, ти си купиш 2. Брат, спести ги тия пари. Факт. За здравето ще е по-добре. Хем спестиш пари, брато, да. Но наистина Ева Пичи го осъзна и това идва и с годините, също осъзнаването на етапи.
с годините порасна малко. Абсолютно. Не, за сега го пази от няколко месеца, бая месеца. Даже година мисля, че вече се е фанал както се трябва, брат, тренира, пича. Наистина, да, за това. Да, изчерпваме, аре, сега тук, че има момент, в който пари трябва да ни дава тук за реклама, да. Да, следващ въпрос. Рап мим с 13-12. Кога фит с Шунака? Те вече имат интро. Имаме интрото, но искаме наистина само тримата да направим трак. Много сме си партия с него, много се кефиме на това, което прави. Наистина, да. Не сме, и то е така като нас, искаме да нещо, което го усетиме и тримата като бит. И му говорено е, ще има със сигурност. Ще има със сигурност, да. Топ, това ще топ. Но на този етап просто не сме фанали тримата да кажем на някой бит, леле, това е лаут, дай сега ще го правим. Да, и тримата да го харесаме. Той ни е пращал, ние сме му пращали, но искаме да стане натуралното, брато, в правилния момент, с правилния бит, правилното звучене, брато, с правилния вайб, всичко да сеща се как се трябва на место, защото нали, така, ние на първо място сме си приятели. Това е много важно да го уточним, брато. Ние имаме нали, наистина приятелски отношения, приятелска комуникация, брато, помагали сме си с някакви други работи. Брат, искаме, когато направим нещо, наистина да е топа на топа, брато. И хората да усетят, че си има това партио комбино, нали, емоцията и вайба и тия неща. Пък и той почна да тренира. Той също много почна да тренира. Аз затова му правя и съм написал няколко пъти Ево на сторите. Ево, викам, много си зякнал Ево. Това. Факт е, че ме е синал. Нали, малко му... Но той си е такъв. Той май си е такъв. Той си е такъв. Нали, не мога да се сърди за това. Брат, гърми му главата, да, върши работа, момчето, задачки, напред-назад тренировки. Задачи, той има задачи, той като е тук, нали, правиме вечери, това обядчета, нещо се видиме, се засечеме да поразлафиме малко. Но той има много задачи, ние имаме много задачи и не сме се паснали в такъв момент, в който да фанеме нали, нещо да го направим. Да извлечем, дете се вика максимум, защото искаме да извлечем максимум от трака, дете се вика. Но за напред надявам се да благодариме наистина за влизането в делукс версията на албума. Благодариме, защото смятам, че е безобразно. Подходим много сериозно и към клипа. Тогава... Да, най-сериозният даже. За клипа беше най-сериозният. Така и така, почвам от самото начало до самия край, седеше, даваше идеи, нищо, че му снимахме само нали, неговия върст такова, на негова си локация, но пича стоя, през подходи бая сериозно. Накратко ще има. Ще има. Следващ въпрос от Детистов, от Knife Point. Кога ще се връщат към трап класиките face to face? Отговорих. Какво ще песта гърмяха яко? Това отговорихме. В скоро време тази година, да знаете, ще има бая трап. Не са малко и са тежки безобразия. И последния въпрос е от Веселин Хикс Лин Екс Петров. Искаме песен на близнаците с Redount. Сега да обясня какво е Redount. Redount е една метал група, брат, която прави тежка музика. Те вече имат песен с един рапър, популярен живот, че трябва да го знаете. И свире имат една, да. Дето свират с него. Това е много готин. Не е това, да е силен, здрав, стабилен. Сещам се кое, мисля, че пак е черно-бял клипа. Да. Не съм сигурен всъщност дали е черно-бял. Не е черно. Той е такъв хардкор метал, ето... Те са събрани и отзад свират зад него, Фара е с един микрофон пред тях, брато, мисля, че те свират, клипа е такъв. Нещо е такова беше. Пича беше, мисля, че с гола глас една брада. Да, не. Подходящо за рап този. Да, и те са били тук на гости, но да. Има едно момче, наистина в момента не мога да се сетя как се казва. Даже е братовчет на един наш приятел, се оказа. Нали? И пича прави на всички песни горе-долу, които се кефи, не само наши, и на други български изпълнители. Фаща, пуска си го и прави брато от дръмовете, на барабаните стои. Брат, много брутални работи прави наистина, смисъл. Фенове сме, в смисъл отворени сме, както ви казахме, не искаме да, нали, да се втълпяваме, да ще правим само трап. Нещо, идеята на проекта, усетиме ли се? Стане натурално го правим. Може така, че да знаеш, може с Ренат, може с Пача, може с Пача, може. Нещо друго. Това са въпросите от Instagram. Значи слагаме една клапа, защото момчета трябва да си ходят, имат задачки да вършат и така нататък. Благодаря на Токспрей. Това беше Размисли храсти подкаст, епизод 46. Аз бях Леомит, това беше в Геймбас. Това бяха близнаците. Обичаме ви, обичайте си. Лека вечер. Благодарим Еволата. Най генг да се знае. Еволата, много готино. Много яко, бе. Да.